Здравейте, приятели! Днес отново сме в инквизицията на Лъчо. Намирам се в фитнес Платинум и имаме обект с проблеми в гръбнака и в таза. За да може да го обработим качествено, първо трябва да загреем цялата мускулатура, като акцентираме върху еректорите. За да може този гръбнак, поради болката, той е свит и стегнат. За да мога аз да направя каквато и да е интервенция, тази мускулатура трябва да бъде релаксирана, мека и еластична. Започваме. Това е поясната област. Не знаем къде е проблема, той е навсякъде до тук. Нервус и жиадикус излиза от тук, завива и тръгва надолу по крака. Затова първо ще загреем тази област. Никога не се обработва само едно място. Ще обработим целия гръбнак до черепа. Трябва да привикнем обекта към нашата интервенция, защото тялото човешко не обича да бъде пипано и реагира като се затваря и заключва вътре себе си. А го прави, когато неговата мускулатура се свива и стяга. Така, сега ще ползваме масло. Маслото е за подобряване на плъзгането. Както всички знаете. Големият гръбен мускул е много мощен и се състои от няколко части. Трябва да бъде уместен много добре, защото тук под лопатките се намират едни болезнени места, които обикновено реагират като топчета. Трябва да ги обработим много добре. Аз не мога да извадя добре раното. Ето сега мога да бръкна дълбоко в този мускул. Понякога интервенцията е болезнена, но както казват китайците, болката се лекува само с болка. Затова питам обекта често дали понася интервенцията и натиска и се съобразяваме. Добре, още малко ще издържи. Още малко ще издържи, да. Момчето е кораво, занимава се с фитнес и се съмнявам, че болките в гърба са му причинени от фитнес, защото при правилно проведен фитнес не се получават такива неща. Мога да го споделя
37 годишния ми опит в залата. Болки в гръбнака се получават от удари, неправилна позиция, стойка, стоене, часове, дълги, прав и така нататък. Хиляди неактивни действия. Как е натиска? Поносим? Поносим, добре. Когато стане непоносим, моля те, кажи ми. Защото тялото ти е здраво и трудно се преценява на мощен гръб и мускулатура колко да натиснеш. Това вече е болезнено, да. Но беше нужно, прости за което. Така. Сега стигаме до трапециуса. Трябва да бъде много хубаво мачкан. Също тук се намира 6 и 7 прешлен. Общо взето, вратът на човека и главата се поддържа основно от трапециуса. Той е фундамента. Нали? В синергия с всичките други мускули на врата. Но той отзад е точно като основата на пирамида. Виждате. Един хубав трапециус може да помогне дори при къмшичен удар, при пътен инцидент. Знаете, че повечето от дисковите хернии във вратовете са причинени от леки катастрофи с къмшичен удар. Хората не знаят, в един момент започва да ги боли глава, започват да подигат кръвно, започват да получават един световъртеж и се оказва, че от къмшичния удар се получи от тежка протрузия, понякога и дискова херния. Затова един хубав масаж на трапециуса, придружен с една хубава тренировка за трапециус, ще ви донесе само ползи. Така врата се обработва много добре, защото тук излизат коренчевите места на прешлените, които пък командват горната част на трупа и част от вътрешните органи. Затова нека да дадем тук шанс на кръвта да си свърши работата. Така, тук е малко болезнено, но момчето е кораво и търпи. Затова ще си позволя малко да го понатисна. Трябваше да го предупредя, че моите ръце са като клещи, общо взето. Арматура Fi30 я изкривявам само с пръсти. Добре. Това беше малко изненадващо. Но го направихме, защото ако му бях казал, той щеше да се бори и нямаше да може да стигне. Така, наместихме два прешлена. Опираме гърба, за да видим къде има съсредоточаване на съединителна тъкан, която е естественият отговор на организма, когато има проблем, той да го обездвижи. Чрез мускулен спазъм, съединителна тъкан, казват срастване. Това е естественият начин на организма да се самосъхранява.
да се самосъхранява от болезнени движения. Ние не сме съгласни с тази негова стратегия, затова му противодействаме. Защото обездвижването води до срастванията и когато минат години, може би вече процесът е необратим и нелечим. Това е леко болезнена процедура, но трябва да изтърпиш. Да, трябва да изтърпиш. Така. Готово. Загряте. Преминаваме към фаза 2.